правим общение, ние му казваме нуждите си. Но защо се молиме само при проблеми? Ние, когато сме щастливи, ние забравяме, че Той съществува. И ние не се молиме, когато сме щастливи. После защо имаме проблеми? Защо имаме проблеми? Ние винаги ще имаме проблеми. Защо? Защото се молиме само при проблеми. Ние общуваме с Бога само при проблеми. Давам ви пример. Днеска представете си баща ви, но казвате ми, тати, днеска няма да говоря с теб. Ай така, отидете ми, днеска няма да говоря с теб. Защото така съм решил, само при проблеми ще говоря с теб. Проблема ми е, трябва ми пари, тати дай пари. Нещо друго, дай това, дай онова. Ама иначе друго не ме интересува, пари какво щеш. Давам ви пример. Когато не ви трябва, когато сте щастливи, изобщо не говорите, представете си пример да не говорите изобщо с баща ви. Не така? Представете си този пример. Ти можеш да, Кирчо, да не говориш с баща си цял ден? Може. Не, така изобщо не си го, изобщо като станеш да не го поглеждаш, изобщо. Ето. Ти, Жуленчо? Не. Така, по същия начин аз и Бог. Ти можеш. Години напред. Добре, тогава ще дам пример с Георги. Можеш и без да го поглеждаш цял ден. Ето. Говорите с най-близките хора. Така, по този начин и Бог трябва да ни е най-близък до нас. Той не е само Бог, той не е само баща, той ни е най-добрият приятел. Както на най-добре си приятел споделяш му мъки, споделяш му депресия, споделяш му, искаш му съвети, нали? Искаме не се съвети от приятелите. От Бог трябва да искаме. Но ако не се молиме, никога няма да получим съвет, няма да получим изцеление, няма да получим щастие. Но трябва да се молиме и при щастие. Не така? Така, кога? Сега само да гледам нещо. И така, сега колко трябва да се молим? Задам другия въпрос, колко? Колко, значи колко пъти на ден? Библията пише да се молиме постоянно. Ако има някой Библия и му се занимава, разбира се, да отвори на Колосяни 4 глава, 2 стих. И ще разберете колко трябва да се молим. Ето, Колосяни 4 глава, 2 стих. Разберете колко трябва да се молим. Ето, например, Сенчо каза един път. Нали така, Сенчо? Ти поне един път се молиш. Един път, какво ти кажа? Ти сега един път общуваш с баща си, един път общуваш с приятелите си и защо не искаш да общуваш с никого. Нали така? Били и ти само при депресия се молиш, нали? Но трябва да се молим и при щастие. И не по един път. Сега ще прочетете този стих, ще разберете колко пъти трябва да се молиме. Ай като прошката, колко пъти трябва да прощаваме. Колко пъти трябва да прощаваме? Но прекъснато, нали? Библията не пише прости един път и стигате толкова за днес. Библията пише 70 пъти по 7. Това Исус го казва, не съм го казал аз. И така, Кирчо, отвори ли? Или да ти го прочета аз? Изчакай го. Ако искаш, да, ще го прочита направо да... Кирчо. Добре. Да, 4 глава, Колосяни 4 глава, 2 стих. Постоянствайте в молитвата и бдете в нея с благодарност. Така, постоянствайте в молитвата. Какво значи постоянствайте? Тук не пише, моли се един път, стига ти толкова, другата година може пак да се помолиш, ако искаш. Нали? Библията аз поне никъде не съм прочел да пише, помоли се днеска. Не го пише това. Пише, постоянствайте в молитвата. Постоянствайте, значи да се молиме постоянно. Не да спират да ходим като някой само да се молим. Не. Това също може, ако искате, но да се молиме постоянно. И Библията не пише колко да се молим, не пише часове. Моли се 5 часа, моли се 10 часа, моли се 20 часа. Не. Ти можеш да се молиш 5 минути, можеш да си помолиш 2 минути, но да го правиш редовно. Да го правиш 200 пъти на ден. Да го направи. Тези 2 минути ще виж колко са пълноценни. Нищо, че повтаряш едно и също. Важно, че ти правиш общение с Бога и Бог чува нуждата ти. Давам ви пример. Исус, спомните ли случая с сляпия човек, когато Исус... сляпия човек отива при Исус и какво му казва? Какво му казва сляпия човек? Всъщност нищо не му казва. Исус какво го пита? Какво имаш нужда? Исус много добре знаеше какво има нужда, нали така? Вижда го, че е сляп сега. Ние трябва да сме много малумни да не знаме, че той е сляп. Или ние да сме сляпи.
Той много добре вижда, че той е сляп, но искаше да разбере сляпия какво иска. Затова Господ идва при нас и ни пита какво искаш. Ако ти не се помолиш, значи ти си перфектно, нищо не искаш и пак ще си имаш проблемите, защото и Бог иска общение с нас. Така. И сега да отидем. И също така, ние, както пастор Дейвид казваше, не трябва да сме като йо-йо християните. Какво значи йо-йо християните? Днеска сме Бога, утре не сме. Днес тази неделя ще се молиме, през седмицата няма да се молиме, ама в неделята пак ще сме християни и пак ще се молим. И аз си представете карването да дойде в петъка. Какво правим тогава? Ние тогава не сме християни. Ние само в неделя сме християни. Нали? И какво правим? Не сме спасени. Защо? Защото само в неделя сме християни. И после викаме, Господи, защо не направи в неделя да дойде християн, да дойде грабване, той да направи в петък. Така че не трябва да сме йо-йо християни. Трябва да се молиме тази неделя и чак другата неделя. Трябва да се молиме толкова пъти постоянно. Ето тук пише постоянствайте, молитва и бдете. Така, сега да ви задам другия въпрос. Как? Как се молим? Ние все искаме, нали така? Искам това, искам това. Искам компютър. Ние като ценно сме отишли при баща си и викаме, тати дай пари, купи ми това, купи ми онова, купи ми всичко. Нали? А какво даваме? Нищо не даваме. Така. И така, как се молим? Давам ми пример. Когато Исус беше преди да го разпнат на кръста, той отида на планината и какво се помоли? Господи, да му отмине тази чаша. След това какво казва? Да бъде не моята, а Твоята воля Божия. Нали така? Неговата воля, не нашата. Той ако искаше Исус, ще казва, няма да се разпърне за тези грешни си, откъде на къде ще се разпърне. И без това грешат, какъв ми е смисъл? Нали? Без това ще ме мъчат за какво? Никакъв смисъл. Ако той така разсъждаваше, но какво казва? Божията воля. Трябва да искаме Божията воля. Случило ли се на някого, като се молиме и да не се изпълняват молитвите? Някой случило? Мен ми се е случило, например. Някой от вас ли се е случило? Ти не си изпълняват. Например, молиш се нещо, да. Постоянно се молиш и то не става. Не става, да. И се чуеш, Господи, какво става, защо не ми отговаряш на молитвите? Нали? Чуди ли се? Случило ли се? Мен ми се е случило, лично ми се е случило много пъти. Има няколко причини, при които не става това. Първо, че не е Божията воля. Второ, че нямаме търпение в молитвата. И трето, защото нямаме постоянство в молитвата. Ето, три неща. Има и още други неща, но това са три основни неща. Нямаме търпение. Ние винаги, когато се молиме и чакаме на търпение, си определяме даже и дати, когато ще стане това. И то вземе, че не стане. Ние тогава се разочараме, се чуваме, що не става, обвиняваме Бога. Що не става. И може би, защото не е била Божията воля, може би той иска по-късно да стане, не сега да стане. Така ли? Да. Така. И също ние нямаме търпение. Когато нямаме търпение и ние се молим, когато нещо не стане, ние какво почваме да правим? Ние почваме да си го правим по собствен начин. Молитвата почваме да се действаме по собствен начин. Така ли? Аз според мен от моя опит, когато съм се молил и когато нещо не стане, аз почвам да си кория планове по човешки и да си го направя. Не ме интересува Бог. Като не е неговата воля, аз си го направя сам. И като си го направя сам, после страдаме. И после си викаме, Господи, що страдаме? Защото случайно не е било неговата воля. Заради това и защото ние сме си го направили да страдаме. Така. И също как по друг начин трябва да се молим, отворете на... Чай ще го отворя. На Филипяни 4 глава 6 и 7 стих. Не се. Тук е 4 глава. 6 и 7 стих. Вие намерихте ли или? Да четете. Така, не се безпокойте за нищо, но относно всяко нещо с молитва и молба изказвайте исканията си на Бога с благодарение. Ето. Да почнем отзад напред на този стих, после ще прочетем следващия стих. С какво трябва да се молиме? Кирчо, с какво трябва да се молиме? Аз с благодарение. Честно ви казвам, мен понякога ми се случило, когато стане нещо и ние да не благодаря, аз да не благодаря. И после вземе, че това нещо се премахне, с което е станало. Така. Ние обикновено, като се молим и
все искаме, но никога не благодаря. Не, аз съм се фащал, че на моменти никога не благодаря. А ние винаги трябва да благодарим. Тук какво пише? Молете се с благодарение. Не се молете с гледане на телевизия или с нещо друго, с благодарение. И какво тук пише? Не се безпокойте за нищо, но относно всяко нещо с молитва и молба. Изказвайте исканията си. Какво значи с молитва и молба? Ето тук пак се казва, че Бог иска общение с нас. Иска да чуе нашите искания. На слепеца какво му каза? Какво искаш да ти сторя? Той не му каза, дай ще те изцеля. И той, ако слепеца не искаше това, той може слепеца да каже, аз не искам това. Тук пише, с молитва и молба изисквайте исканията си. И друго, какво пише в началото? Не се безпокойте за нищо. Ето види, не трябва да се безпокоиме за никаква депресия. Ако му доверяваме и ако се молиме колко пъти непрекъснато на Бога, ние няма да се безпокоиме за нищо. Така, прочетем следващия 7 стих. И Божия мир, в който никой ум не може да схване, ще пази стража на сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса. И Божия мир. Така, в Йоанна главата също, в Евангелието от Йоан пише, на едно место не се сещам точно къде сега, но го пише, че Божия мир е върху нас. Ние трябва да го искаме този Божия мир. Как ще го искаме? Чрез молитва. Ние обикновено, нали, все сме нервни, нали така види? Някой ни каже някоя груба дума, ние сме нервни и Божия мир изчезва от нас. И точно в този момент ние трябва да се молиме. Ако се молиме, то точно тук си е казано. И Божия мир ще дойде върху вас. Аз го префразирам, но така ще стане. Ще дойде и ще ви пази и ще пази стража над сърцата ви. Какво значи на сърцата ви? Това значи, че никой не може да ни нагруби. Никой не може да ни обиди, никой не може да ни махне мира. Но, какво пише? Трябва да се постоянстваме в молитвата си. Когато постоянстваме в молитвата си, ще имаме Божия мир. Ако не постоянстваме, няма да имаме Божия мир, сме са някакви нерваци, там само се нервиме и си хабиме нервите. И какво? И нищо. И така си умреме в нерви. Има много хора, които така са умрели в нерви и се разболяват от това. Ето, давам ви пример. Болестта, захарната болест. Откъде е? От нерви. Всеки такива болести, надебеляването от какво? От нерви. Много болести идват от нервите. Защо? Защото нямаме Божия мир. Що го нямаме? Защото не се молим. Ето, тук много ясно си е казано да не се безпокоиме за нищо, но с молитва и молба да изисквайте. Нали така? Така ли? Да. Така. Сега да отиваме към втората тема.